купя белком и даяхам де и ностем и на яве и на яве и на сон. Бедни Македонски, защо не умря при кредити? Вярвам в това, че човек в крайна сметка не си отива така за винаги от земята. И най-незабелязан, и най-нездърчим, и най- и най-грешния. Или дори най-безгрешния. Човек така или иначе си отива. Остава нещо. Остава. Тук нещо става от него. Има дни, в които си спомняме и се връщаме към хората, които заслужават по-често да мислим за тях. Един от най-близките приятели на Чочо Поп Йорданов, актьора Валери Йорданов, е с нас. Здравей, Валери! Здравейте! 10 години, откакто го няма Чочо, какво щяхте да си говорите, ако днес бяхте заедно? Аз ще започна първо с това, че това, което сега видях тази реплика, бяха забравил, че човек нищо не остава. Не е верно, той остави толкова много. Той, както и много други колеги, които си отиваха, за съжаление, през тези години. И той е още тук. Той е още тук. Какво щяхме да си говорим? Аз съм сигурен в момента с тази война в Народния театър, която се случи вътре, че Чочо също щеше да реагира много крайно и спонтанно, защото просто беше такъв човек. Тя не се ли потуши вече тази война? Не приключи ли всичко? Не, аз мисля, че те първо започва. Сега първо ще кажа, че много се радвам. Видях тези дни, освен изложбата в памет на Чочо и костюмите от представленията и снимки, от всичките представления, които е играл в Народния театър и така по-значимите. И този голям концерт на Лили Иванова, която за мен е една от най-големите личности в България. И на този концерт, на който бяха поканени толкова много личности, и хора на изкуството, и политици, и всякакви. Всичко това ми показва, че пиара на театъра е сменил политиката си в правилната посока. Най-тъжно смешното за мен е, казвам тъжно смешно, ще обясня защо, че тази политика твърде късно се промени. Твърде късно, защото преди това беше обявено, че личността няма значение. Една от най-големите личности в съвременния български театър, Александър Морфов, беше уволнен. Случиха се толкова нередности, че искам да обясня, явно има значение личността. И тази правилна политика трябваше да се случи по-рано. По-рано да се вземат мерки. А не в момент, в който вече много неща са разбити, разклатени. И това е важно да го знаят всички колеги, тези, които не са съгласни с мене, защото вчера беше Сашо, утре ще съм аз, други ден ще си ти, който решаваш да кажеш мнението си. И така да върна на Чочо. Той беше такава една огромна личност, голяма фурия, както всички знаят, който със сигурност нямаше само да нарисува нещо на вратата. А какво щеше да направи? Какъв щеше да изглежда бунта на този най-обичания хъш, го нарекохме в бунта му, със сигурност, но щеше да има такъв. И общо взето той винаги е бил опасен и за себе си, и за колегите си. Така че предполагам, че щеше да е нещо много шантаво. Сега на всички ни липсва и като играеме, въпреки всички тъжни моменти в хъшове, други ден на 23-ти играеме в негова памет. Кое е поред представление на хъшове? Ами над 350 са, не знам, аз им загубих бройката. Между другото, сега в този момент, както си говорим с тебе, по това време, преди 19 години, започнахме репетиции. И есента излезе представлението и обрава всички награди тогава. До представление номер 200 игра и Чочо, нали така? Мисля, че почина малко преди седмица, 10 дни преди 200 се случи този инцидент. Трагичен и не знам кой игра тогава. Ицо Мутафчиев ли влезе, Сашо ли, не помня вече. Някой влезе да го замества. Какво загубихте тогава, когато той си отиде? Знам какво спечелихме. Загубихме
приятел. Загубихме... Беше изключително болезнено. Мен баща ми се обади по телефона и не знаеше как да ми каже. Аз не знаех още. Беше изключително болезнено за всички ни. Същевременно тогава осъзнахме това, което той каза преди малко. Че ясно е, че ще си ходиме. Ясно е, че ще си ходиме. Но много важно какво ще направим тук, докато сме тук. Много е важно да не загубим духа си. И да, ще повторя. Личността има значение. Личността има значение. Личността на Чочо Поп Йорданов. Какво остави в твоето лично пространство? Посни ни там, където бяхте вие по време на репетиции. Начина, по който общувахте. Ами, Чочо не привидим, пак казвам. Той още от едно време, като аз жестоко му се възхищавах, като гледах филма «Граница», на Иляна Симеонова, светло му памет и на него. И после, когато снимахме заедно в «Хайка за вълци», аз играех сина му. И от тогава съм към него тата и той към мен е сине и така нататък. В един момент в Хъшове, в една друга възраст и за двама ни, в друга форма, аз видях, че Чочо и в слабите си моменти, каквито всеки от нас е имал, и в силните си, имаше нещо, което много хора забравят през годините. Не губеше характера си. Не губеше чувството си за справедливост. И това правеше от него един удивителен македонски. И сега Деян Донков също в момента се справя прекрасно в ролята. Той е изключителен професионалист. Но при Чочо имаше някаква извънземна лудост. Оня ден си говорихме с Джовани Поп Йорданов, с баща му, и той каза, не знам как ще дойде, не знам дали ще мога да дойда в момента да гледам Хъшове на 23-ти, моето момче. След това може да се видим, така да го обсъдиме. Затова... Ти не знаеш дали ще бъде заето мястото на бащата на салона. Нямам представа. Това ще се бъде негова лична преценка. Разбирам всичко. Хора от чужбина ми се обаждат и няма билети. От Астрия една дама ми звънява на ден. Нямаше билети. И това е много важно, че един спектакъл, който може да продължи и след нас. Просто да ни сменят друг Бръчков, друг Македонски, друг Владиков, друг Странджа. Представлението доказва, че има своята национална значимост. Щом го има и в учебниците, щом децата се възхищават и след това препрочитат Вазов, който също е бил голяма личност. Пак казвам, личностите имат значение. Личностите имат значение в театъра, във всяка сфера от нашия живот. Всички разбрахме и твоята деликатна препратка към големия разговор за това, което се случва в Народния театър. Днешния ден, наистина и в представлението, което предстои на 23-ти. Светла му памет на Чочо и с нами Бог, както е пишел на сабите на офицерите, пък да става каквото ще. Благодаря ти, Валери Йорданов, с спомен за Чочо Поп Йорданов 10 години след като той си отиде от този свят. А сега е време за всичко важно в 10 часа в студиото. Ивайло Везенков с новините. Здравейте, започват новините в 10. Аз съм Ивайло Везенков. Нито един човек от ГЕРБ, който е бил министър до сега, няма да бъде сред имената в проектокабинета на партията. Това каза в студиото на тази неделя Делян Добрев от ГЕРБ. Предстои утре кандидатът за министър-председател Мария Габриел да върне на президента изпълнен мандата за съставяне на правителство. За сега ГЕРБ има подкрепата на ДПС, Има такъв народ, но това не е достатъчно. Не мога да ви кажа кои са, мога да ви кажа кои няма да са. Мога да ви кажа какъв ще бъде профила на министрите. А той ще бъде експертен профил, кабинета ще бъде с ограничен мандат. Като казвам с експертен профил, като казвам кои няма да бъдат ярки политически фигури. Вчера Томислав Дончев каза, че вероятно няма да е част от този кабинет. Аз също няма съм част от този кабинет и вероятно нито един министър, който е бил министър по времето на ГЕРБ, няма да е сега предложен в кабинета на Мария Габриел, за да опитаме да направим един последен опит да този кабинет да получи подкрепа, по-широка подкрепа, не само от ДПС, от ИТН, защото знаете, че този кабинет към момента събира 116 гласа за и 124 против. Т.е. за да бъде избран, трябва да получи допълнителна подкрепа извън тези две парламентарни групи. Съвпадение във времето и случайност. С тези думи Георги Кузманов от Висшия съдебен съвет коментира поисканата оставка на Иван Гешев от шестимата членове на прокурорската колегия на съвета, само ден след като кандидат-премиерът на ГЕРБ Мария Габриел обяви искането на оставката на обвинител номер едно. Съвпадение във времето или просто
случайност. Не мога да го коментирам, но няма общо едното с другото. Не съм разговарял с никой политик на тая тема. Това ме пита господин Гешев, когато ме се обади. Кой политик ти се обади? С никой. Аз съм избран от колегите си магистрати от страната и съм отговорен единствено и само пред тях. Близки на загинали при катастрофи за втора поредна седмица излизат на протести в цялата страна. Те настояват за спешни законодателни промени. Протест има в над 10 града. От Варна сега включваме Йордан Фотев. Здравейте от Варна. Започва да се събират тук хора на пешеходната пътека на булевард 8 Приморски пол, където преди 12 години загина 20-годишната Лора, блъсната от моторист. Този трагичен случай придоби широк отзвук. Тук е майката на Лора, Нели Петрова. Хората настояват, когато при катастрофа има наличие на алкохол, наркотици и грубо нарушение на закона за движение по пътищата, това да се счита за умишлено престъпление. Те са категорични, че наказанието условна присъда за отнета живот на пътя е подигравка и са тук за да защитят правото си да живеят в страна с действащи правила. Това е за сега от тук. Малко по-късно се очаква да пристигнат и група мотористи. Протестите в цялата страна в обедните новини. Православната църква почита паметта на светите равноапостоли Константин и Елена. По този повод във Враца пристигна частица от Светия кръст. Маргарита Стефанова ще ни каже сега повече. Честит празник! Ние се намираме в храма, който носи името на светите равноапостолни Константин и Елена. Освен това, храмът става на 120 години. Именно по молба на врачанския владика Григорий, тук от Варненска епархия, беше донесена частица от Светия кръст Господен. Тя се намира пред олтара. Много миряни вярващи са изпълнили храма, покланят се пред частицата, молят се за здраве, за добро, за спасение на своите души. А каква е връзката между светите Константин и Елена с кръста? Първо трябва да знаем, че свети Константин Велики е първият владетел на Римската империя християнски. Той въвежда християнството в империята като официална религия. А когато майка му е на преклонна възраст, въпреки това, той я изпраща в Йерусалим и там тя открива кръста Господен, на който е разпънат Христос. Той страда за нас и така успява да даде надежда за изкупление на човешкия род. Честит празник днес празнуват всички, които носят имената на Константин и Елена, Елка, Костадин, Динко и други. Благодаря, Маргарита Стефанова от Враца. Още новини очаквайте в обедната емисия. До скоро. Здравейте! Днес на по-голямата част от страната предстоят повече слънчеви часове. Изключението са Северна и Южна България. Там след обед се очакват следобедни дъждове с гръмотевици. Подобна е прогнозата за планините и нашето южно-черноморско крайбрежие. Вятърът е слаб до умерен, в планините и силен. Максималните температури в страната ще са между 20 и 25 градуса. В София около 20. През следващите дни времето запазва пролетния си график. До обед предимно слънчево, след обед дъждове с гръмотевици. Утре ще са на много места в страната, а към вторник и сряда най-вече над Южна и Източна България. Но затопленето продължава. Към петък пак краткотрайни следобедни валежи и гръмотевични бури в цялата страна. Още интересни теми предстоят в тази неделя. Не ги пропускайте! Благо е Георгиев и победител в 7-ми сезона Survivor е Благо! Големия победител в Survivor, честито и най-коментираната знаменитост, затова не знам дали честито. Но... Мерси за Survivor. Най-коментираната, по-вреден съм коментиран. Можем ли да покажем татуировката, най-новата? Да. Ето, Survivor. Добре, свикнали вече с легло, с огледало, дрехи, храна? Трудно се свиква, между другото. Ти 3 месеца там си живял наистина много тежки условия.
Даже някои ни казват, вие сте като затворници. Аз викам, как затворниците? Затворниците имат легло, имат ядене, имат книжки, им дават понякога. Ние нямахме абсолютно нищо. Спали сме на земята, лазили са ни какви ли не тарантули, гущери, раци. И накрая даже минава през мене някой гущер и аз викам, да минава са, нямам обръщам внимание. Беше наистина много тежко. Ние сме яли буквално по 3 лъжички ориз на ден. Така че който не е бил там, не мога да го разбере това. Минус 14 кг. Минус 14, сега съм върнал 6-7. Майка ти готви вкусно. Да. Но връщаш се към, обратно към нормалния живот. Какво работиш сега? Какво ти предстои? В момента си почивам и се възстановявам от Survivor. И сме се заели с този матч на 10 юни. Благотворителен за сираци. И цялото ми внимание е към него, организация. Гледам, почти всичко сам си права. Но ми е интересно, защото искам да помогнем на тези дечица. Така че в момента съм с това се занимавам. Да, на финала на нашия разговор пак ще се върнем на темата. Но понеже наградният фонд на Survivor, най-гледаното приключенско реалити е 150 000 лева. Решил ли си какво ще правиш с тях? Не съм решил, но поне за зъби няма да ги дам, защото Ванко едно ми ги направи. Благодаря. Така, какво спечели в Survivor? Спечелих приятели вътре. Исках да отида в Survivor, защото за мен това беше едно приключение, едно училище. Разбрах, че много неща от живота ни, които ние не ги цениме и не мислиме за тях, всъщност са най-важните неща. И вътре в тази мизерия, в тези условия, ти успяваш да ги оцениш и да разбереш, че какво му трябва на един човек? Да има подслон, да има храна, близките, семейството, децата да са му живи и здрави, повече не ти трябва нищо. Ма сродна душа сигурно също трябва. Какво загуби по време на Survivor? Не би казал, че съм загубил нещо. След Survivor разбрах, че са искали развод от мен. Дадах им го на бившата ми жена, така че не мисля, че съм загубил нещо, защото аз се продължавам напред. Пожелавам на нея да е жива и здрава. Нямам никакви лоши чувства. Така е преценила, така е направила. Продължаваме напред. Ти как се казва? Как разбра? Да, продължаваме напред, обаче там нямате телефони, нямате контакт с външни. Ами аз разбрах това след Survivor. Защото аз по принцип не чета жълтините, но постоянно всеки ден ми споменават някакви работи и като излезнах от Survivor беше сумати неща ми казаха. И се е писало, че сме в хотел вътре, че сме имали телефони, че не знам си какво, не знам си що. Това е пълна глупост. Аз няма как да разбера вътре. Всички ние сме били пред цяла България и се вижда какво правим, така че добре. Няма как. Познаваме се от 5-6 години, тренирахме заедно кросфит. Моите впечатления са, че си мил, добронамерен, вероятно добър човек, не се надуваш. Каква е най-голямата заблуда за теб в обществото? Кое е онова, което не отговаря на истината? Аз сега и да го кажа, хората си имат едно мнение, което е изградено от годините, с годините, и аз не държа да го променя това мнение, но както ти казва, който ме познава, знае, че нито съм надут, нито съм превзет, помагам абсолютно на всеки, който е поискал помощта от мене, без значение през деня ли, през нощта ли ще е, кога. Всеотдаен съм към приятели, към близки, към всички. Това, че не пия, не съм пробвал алкохол, не съм пушил. Имам един порок, примерно, който всички го знаят и за който всички пишат. Кой е той? Ма да го чуем от теб. Ами, няма какво да крием, това са жените, но това е толкова изопачено, че ако някой е бил до мене и знае какво е ставало през всичките тези години, с всичките тези жени, ще разбере, че аз естествено, че имам някъде грешка, но не това, което се изписва и се говори, защото много неща са глупости, но от друга страна никой няма да тръгна да говоря против никой една от жените, защото имам деца от тях, не тъй лоши чувства, но ако тръгна да говоря, има какво да кажа. Но
винаги ще запазя достоинството им и ще си го уважавам цял живот. Време за неудобни въпроси, значи не заради себе си, заради зрителките. Свободно ли е сърцето на Благой Георгиев? Да, аз съм излезъл преди малко от Survivor, така че сам съм. Добре, обаче, ако беше победител в Ергенът, а не в Survivor, каква дама щеше да избереш? Какво търсиш? Търса едно обикновено момиче, да без корекции, без всички тези, които в момента се котират и което... наистина, това може да изглежда смешно отстрани, аз да го кажа, но това е самата истина. Никога не съм търсил, както се казва, златотърсачките, с които съм бил. И по принцип, много малка част от жените са ми такива. Естествено, че има. И то само за тях се пише, но другите не са били такива, са били обикновени момичета. Без корекции. Значи всички без корекции имат шансове. Предпочитам естествената красота, така да се изкаже. Не знам дали трябва да влизам в дефанзивен режим, както вие бихте му казали, но наричаш ли повечето дами, които са били влюбени в теб, интересчийки, за да не повтарям груб думата, която ти... Не, в никакъв случай не мога да кажа такова нещо. Пак ти казвам, не мога да кажа нито една лоша дума за никой една от жените, с които съм бил. Така че това не мога да го кажа. Но обичам естествената красота и това, което в момента се прави. Всички момичета, всички жени, които правят тези операции на... Престанете, моля ви. Спрете. Не е модерно вече. Харесва ли ти да си сам след това признание? Да съм сам? Да. Ами колкото е странно, аз... през целия си живот, защото аз съм 20 години съм играл професионални футбол и през цялото време съм бил на тренировки, на лагери, на матчове постоянно. Почти през цялото време съм си бил сам, така или иначе. И това е... Сам си ми разказвал на една тренировка, няма да забравя, защо 12 години съм капитан в Русия, никога нищо лошо не бяха казали за мен, аз бях за пример. Тука какво стана? Като напишеш Благой Георгиев в момента в Google... Първите резултати са личен живот. Благодаря ти за този въпрос. Между другото, където и да съм бил, не че се хвала, просто това са факти. Винаги съм бил капитан, винаги съм бил пример за всички мои съотборници, за всички фенове дори. И там никога не съм чул, там имам предвид чужбина, никога не съм чул лоша дума за мене. А като влезеш в България, вместо българите те защитават и да говорят хубави неща за тебе. Напротив, винаги българите оплюват и не те гледат като футболист и че си бил, имаш 70-80 матча за националния, примерно, колко каквото и да е, те говорят само за това, каквото си прави и 90% от това си измислици. Окей, ако има нещо вярно, да се пише, да, аз, примерно, сутринта ставам, някой приятел ми праща, че съм с някоя. Вечерта си лягам, друг ми праща, че съм с друга. А то ти си сам като... А аз си лягам сам. Да. Интересно ми е да разкажеш няколко думи за семейството си. Как си отгледан и как си представяше ти твоя живот личен, а какво стана? Представя си от точно коренно противоположно на това, през което съм минал, защото моето семейство е консервативно, супер консервативно. Всеки ден сме били на вечера заедно с моя брат и са ме възпитали по съвсем друг начин. Макар, че те знаят, че аз съм си останал същия, който съм бил като дете, но просто преминах през много етапи от живота и искам много да им благодаря. Имам най-прекрасните родители, най-добрия брат, най-добрите деца и затова съм, може би, сега... Аз съм щастлив човек. Да поздравим Давид. Той какво ти написа преди малко? Преди малко точно влезна ми и написа, че сега се свършили. Вкарвай гол, подавай за гол, браво тати, гордея се с тебе. Понеже казваш, че всеки си носи кръста, кой е твоя кръст? Какво носиш в него? Пак ще се върна на децата, за децата, защото това най-много ми тежи от всичко, че нямам това семейство сплотено, както нашите са ме учили и както сме били, да съм с децата си всеки ден. Виждам ги всяка седмица, но не е това да си всеки ден с децата ми. Може би това е... За това съжалявам най-много, но точно това е, както кажеш, аз си носа кръст и живея с това. Добре, каква музика слушаш в колата си? Ще изненадам много. Ще знам всички сигурно. Класика слушам. Стига, да.
Имам 30-40 избрани най-известните класическа, най-известна от най-известната класическа музика. Вивалди, Бетовен и Моцарт. А естествено, като излезна, слушам Чалга. Няма какво да го крия. Кое му е естественото, нали? Търсиш добро момиче. Върви в Народната библиотека. Аз няма да го намеря в дискотеката, със сигурност. Библиотека. Ма какво, примерно, Бетовен ли? Какво слушаш? Бетовен, Вивалди, Моцарт. Позе ще ги пусна. Не, не ми ги пускаш. Чакай, аз си забравих. Чакай, добре. Кажи за турнира, да не свърши вето, че Благой Джизъса, който презира, разбира се, този прякор, да дойде да ти каже, аз съм по Моцарт, Вивалди, Бах и Бетовен. Не знаеш как да продължиш. Турнир, 10 юни. Да, това е матч, концерт. Оцелелите, така да го кажем. Ще си справим срещу БГ Звездите. Като имам преди БГ Звезди, доста от най-популярните българи, ако мога да кажа, ще участват. И за което им благодаря, защото на първото позвяване всеки се отзова и като разбира, че каузата е благородна, нали са окей. И Пулев, и Йордан Йончев, и Пепи Стойчев, Иван и Андрей, Тоти Лъч от Скандал, Работечки, Башар Рахал. Много се не искам да забравям. Кирил Ефремов. Ще е доста интересно. Мърда Бой, Сториното и Пашата, те ще пеят на... Златните момичета. Златните момичета, да, Иляна Рава. Благодаря на Иляна Рава, че ми потвърди. Без Златните момичета, къде? Така че ще е доста интересно шоу и с добра кауза. На 10 юни зала Армеец от 3 часа почва, така че билетите може да си ги купите вече. Така, искам накрая, понеже приближаваме финала, да те питам с какво искаш да си пример и на твоите деца, и на всички малки зрители на Ергена, които са проследили с интерес този сезон. За мен е най-важното винаги в живота е било вярата. И така и да възпитавам и моите деца във вяра, защото това е най-важното нещо. Ти без вяра не си човек, според мен. Значи да се разделим с молитва. Може ли? Разбира се. Само, че трябва да стане. В името на Отца и Сина и Светия Духа Вин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царство и силата и славата и сега и винаги, и във веки веков. Амин. Тази молитва сме си казали всяка сутрин, всяка вечер в Survivor, между другото. Благодаря ви. Останете с нас. Ще се видим след малко.